Ryder Power Tools представя мултифункционална дървообработваща машина RDP CWM01. Мултифункционалната дървообработваща машина може да реже като циркулярен трион, да рендоства като абрихт, да пробива отвори с свредла, да издълбава с фрезер профили с различна форма и да рендоства като штрайхмус. Мощност 2200 вата. Асинхронен електрически двигател. Обороти на празен ход 5500 оборота в минута. Възможност за включване към външен прахоуловител. Тегло 79 кг. Циркулярен трион. Работен плод 750 до 520 мм. Височината на диска над плота може да се регулира чрез неговото повдигане или снижаване. Размер на диска 250 на 30 мм. Максимална дълбочина на среза 85 мм. Линеал за успоредно рязане. Транспортир за рязане под ъгъл. Абрихт. Дължина на работен плод 1000 мм. Подвижен предпазен щит. Два ножа от бързо режеща инструментална стомана. Подвижен плод чрез винтов механизъм. Максимална дълбочина на рендосване 3,5 мм. Максимална широчина при рендосване 250 мм. Възможност за монтиране на метален водач, ограничаващ дебелината на материала до 60 мм. Штрайхмус. Максимална дебелина на рендосваните детайли 160 мм. Максимална широчина при рендосване 250 мм. Автоматично поемане на детайла при скорост от 5 мм в секунда. Функция фрезоване или пробиване. Патронник до 16 мм. Подвижна по височина маса, с ход на преместване до 100 мм, към която може да се закрепва линеал. Мултифункционална дървообработваща машина RDP CWM01.